Добър вечер на 11 април. Вие гледате новините на Телемедия. Започваме с по-важното в емисията Първо накратко. Дни преди Великден инспектори от областната дирекция по безопасност на храните в Пазарджик извършват проверки на козунаци и ягнешко месо в търговските мрежи. Има ли нарушения, разказваме след секунди в емисията. Над 7600 лева събра 20-то издание на Великденския базар на българските майки в Пазарджик. Хебър се изправя срещу Левски в полуфинална серия за титлата на България. Пет дни издирваха избягал рецидивист от затвора в Пазарджик. Той е бил обявен за общо държавно издирване, след като в края на работния ден в петък не се върнал в затвора. Охраната на затвора веднага информирала полицията. След петдневното издирване днес мъжът е бил заловен, съобщи БНР. В досието му има поредица от кражби и един грабеж. Заради доброто си поведение в затвора обаче е бил на лек режим, дори получил и привилегията да работи. Избягалият мъж е имал навика да води скитнически живот и преди е бил засичан на различни места в страната. Към затвора в Пазарджик функционират две общежития от открит тип. Капацитетът им позволява в тях да изтърпят наказание общо 122 лишени от свобода. Областната агенция по безопасност на храните започна засилени проверки преди великденските празници. Контролът е в обекти за търговия на агнешко месо, козунаци, яйца и боя за яйца. Наш екип се включи в проверките на един от търговските обекти в Пазарджик. Вижте какво установи тя. Засилени проверки в обектите за производство и търговия с храни започнаха инспекторите от областната дирекция по безопасност на храните в Пазарджик. Те следят за произхода и правилното съхранение на продукти, които традиционно се предлагат за великденските празници. При агнешкото месо инспекторите следят за наличието на здравна маркировка. На българското месо здравната маркировка е със син печат, докато на агне, което е от друга държава, печата е с червен цвят. Проверяваме външният цвета на месото, трябва да е бледо-розов, мазнините са бели до леко кремави, да е гладка повърхност, леко влажна, без потъмнявания. Много важно е да бъде еластичността на месото, да е с запазена еластичност. Когато направим една проба с натискане с пръст в месото, колкото по-бързо се възстановява повърхността, толкова месото е по-прясно. Маркировката върху яйцата също се проверява. Маркировката означава, първо е показана една цифра, която показва какъв е методът на оглеждане. След това има букви БГ, значи са произход от България, и след това другите две цифри са под кой номер са регистрирани в Агенцията по храните. Тези яйца са маркирани, опаковани са в индивидуална опаковка, написано е името на производителя, ветеринарния регистрационен номер, описание как да тълкуват кода на производителя, срока на съхранение и условията на съхранение. Дни преди Великден инспекторите проверяват освен агнешкото месо, яйцата и боята за яйца и козунаците. При тях се гледа за правилната етикировка и съхранение. Съгласно условията и сроковете, указане на етикета от производителя и задължително документи за произход. Има ли нарушения при тези козунаци, които вие проверихте току-що? Не, няма нарушения. Всички козунаци са етикетирани в съответствие с действащото законодателство в областта на храните. Проверяващите следят и за наличието на забранени оцветители в боята за яйца. Трябва да бъде точно ясно написано съдържанието, съставките. Трябва да се види срока на годност, партидния номер. Също искаме документ за съответствие, за да се гарантира, че боята е от регламентиран производител. Проверките в търговската мрежа в областта продължават и през следващата седмица. С настъпването на пролетта и очакваното затопляне по улиците на населените места все по-често се движат електрически тротинетки. Затова и пътната полиция насочва вниманието си към този тип превозни средства и най-вече към по-младите им водачи.
Електрическите тротинетки стават все по-масово използвани в градска среда. Те трябва да отговарят на определени изисквания, регламентирани в Закона за движение по пътищата. За да участва в движение по пътища, отворени за обществено ползване, всяко електрическо индивидуално превозно средство трябва да бъде оборудвано с изправна спирачна система, с звънец и с устройство, подаващо жълта или бяла светлина отпред и устройство, подаващо червена светлина отзад. Минималната възраст на водача за управление на индивидуално електрическо пътно превозно средство е 16 години за изградената велосипедна инфраструктура и пътища и улици, на които максимално допустимата скорост е 50 км в час и 14 години по велоалей. Тоест, закона не допуска управлението на този тип пътни превозни средства от лица под 14 годишна възраст. И тук идва отговорността на родителите, които оборудват децата си с електрически тротинетки. Обръщаме се към тях, защото движението с електрическа тротинетка крие изключително много рискове за живота и здравето, както на децата, така и на останалите участници в пътното движение. Знаете, затопля се времето, все повече деца, те и през зимата някои не са преустановявали да ги ползват, но сега през лятото това ще стане още по-активно, още по-осезаемо. Както знаете и както преди малко спомена началника на сектор Пътна полиция, право да управляват подобни електрически тротинетки имат единствено и само лица, които са над 14 годишна възраст и то по строго определени места, по строго определен начин с конкретните забрани. Все повече наблюдаваме негативната тенденция родителите да правят подобни подаръци на видимо малолетни и наистина малолетни деца, на 8, на 10, на 12 годишни, което крие изключително много рискове. Оставяме настрани незаконосъобразността, оставяме настрани санкциите, които могат да носят родителите, както по закона за движение по пътищата, така и по закона за закрила на детето, защото те носят подобна административна отговорност. Тук по-скоро акцентираме на вниманието към всички родители за това, че управлението на подобни тротинетки крие изключителна и то много сериозна опасност за живота и здравето на децата. Отговорността и на шофьорите на автомобили става по-голяма, когато на пътя има електрически тротинетки, подчертава автомобилния инструктор Кирил Андонов и ги определя като опасни. Те веднъж са в ролята на пешеходци, друг път са в ролята на велосипедисти и трябва да се внимава с тях. Трябва да се подхожда внимателно, с достатъчно странична дистанция, с управление и готовност за спиране. За да не се стига до инциденти, водачите на тротинетки трябва да познават правилата за движение по пътищата, устройствата да не се манипулират, за да се движат по-бързо и всеки от участниците в движението да подхожда с внимание към своята роля в него. Кметът на Пазарджик Тодор Попов се срещна с зрелостници от математическата гимназия. Така бе даден символичен рестарт на традиционните срещи на градоначалника с ученици от горния курс, които COVID-19 прекъсна. Преди близо 20 години Тодор Попов поставя традицията да се среща с зрелостниците от Пазарджик. Инициативата има за цел да повиши правната култура на учениците и да ги запознае с местното самоуправление. През 2020 година COVID-пандемията прекъсна срещите, които днес бяха подновени. В пленарна зала се събраха 12-класници от математическа гимназия Константин Величков. Вие трябва да имате общата култура и да знаете как функционира една местна общност. Защото утре други ден вие ще сте лидерите на тия процеси и трябва да от по-малки да ги знаете, в смисъл да знаете как функционира тази публична система, защото всички сме част от нея. Кметът винаги се избира мажоритарно, значи единствените хора, които пряко се избират от хората в България са кметовете и президента. Тоест за тях хората гласуват директно, няма опосреденост, докато всичко останало се гласува, т.е. избира се опосредствено. Какво ще рече това? Първо, ние избираме парламент, т.е. народни представители в държавата им предвид, които след това съответно избират правителство, избират министри, после министрите назначават шефове на агенции, на дирекции, на там каквото са сетите, нали? И така нататък, но всъщност изборът там е за Народно събрание. Ние сме парламентарна република и най-важният орган всъщност държавата е Народното събрание. Попов запозна учениците с системата на управление у нас на национално и местно ниво, сравни законодателните системи, които функционират в Европа, а и извън Стария континент. Градоначалника поясни как работи общината, каква е ролята на общинския съвет и каква е отговорността на кмета. Като във всеки един момент провокираше учениците да се замислят върху това, което им говори. Искам да осъзнаете, че вие сте едно много щастливо поколение, защото ние живяхме малко и в тази система, сега и в тази. Вие сте вече истински деца на демокрацията.
Срещата придоби характер на диалог, в който учениците имаха възможност да споделят своите виждания и да задават въпроси на кмета Тодор Попов. От своя страна пък той не скри, че младите хора са извор на добри идеи, които могат да се реализират в обществения живот на Пазарджик. Над 7600 лева събра 20-то издание на Великденския базар на българските майки в Пазарджик. И тази година инициативата бе подкрепена от много детски, учебни и социални заведения. Традиционно зад базара застана община Пазарджик и лично кметът Тодор Попов. Юбилейното 20-то издание на традиционния благотворителен базар на движението на българските майки в Пазарджик премина успешно. Това е равносметката на неправителствената организация. Пазарджикли, както винаги, ни не подведоха, направиха всичко възможно да посетят базара ни, да подкрепят нас, а това означава да подкрепят децата в неравностойно положение. С тези пари, които събрахме, които събираме всяка година все повече и повече, и съм сигурна, че ще надхвърлим миналата. Още сметките не са точни, затова няма да ги казвам, после обещавам да го съобщим. С тези пари ние ще подкрепим децата, които са в ЦНСТ, децата, които плуват, ходят, спортуват. От движението на българските майки в Пазарджик отчитат, че с всяка изминала година броя на детските градини, училища, социални заведения, които ги подкрепят, се увеличава. И тази годишното издание на базара бе подкрепено от майстори, които създават красиви неща с ръцете си. Посетителите избираха от разнообразни сувенири, украси, декорации и вещи. Всички те са авторски и са изпратени с много любов от хора с добри сърца. Пазарджиклиите са страхотни, не само като граждани и като институции. Ние можем да благодарим, започвайки от общината, минавайки през почти всички училища, всички детски градини, всеки гражданин. Никога не сме имали усещането, че сме сами. Винаги сме били подкрепени от деца, започвайки от деца и завършвайки с институциите. Първият благотворителен базар, който майките от движението са организирали, е първоюнския през 2006 година. А зад гърба си имат и три коледни, но великденските се наложиха като традиция, която пазарджишката общественост очаква и приветства. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Утре волейболният Хебър влиза във важна серия от мачове срещу столичния Левски. Двата отбора се изправят в полуфинала на плейофната серия. Първите две срещи ще се изиграят в София. Волейболистите на Хебър проведоха последни занимания в своята зала преди да отпътуват за София, където на 12 и 13 април ще изиграят първите два мача от полуфиналите на първенството. Колко важна, освен нападанието, ще бъде добрата защита и какво е настроението в отбора, сподели Петър Каракашев. Предстоят ни 3 от 5 мача, в които е важно да вземе 3 мача. Готвиме се усилено, успяхме да елиминираме добрия отбор на Берое. И сега се надяваме да направим също и в мача с Левски, в цялата плейофна полуфинална среща. И не само защитата, всички елементи са от голямо значение и важни за успех крайния. Видяхме, че в последните срещи влизахте като полеви играч, не като либеро, както сме стикнали да ви виждаме, да укрепвате посрещането на отбора. Ще бъде ли така и в предстоящите срещи? Да, това се случва, понеже основното момче, което помагаше на този пост за посрещане, Мартин, претърпя лоша операция, и с което сега се налага, където е нужно, влизаме и помагаме отбора да върви и да се справяме отлично. Имахте доста контузии през последните месеци. Как е състоянието вече на вашите съотборници? Какъв е духа в съблекалнята? Да, наистина ни преследваше напоследък мал шанс. Много контузии, тежки, мускулни, всякакви, здравословни, но сега за момента всичко е наред и готвиме се усилено за предстоящите двобои. Хебър, ще играе тук в Пазарджик на връх Великден. Смятате ли, че това ще ви донесе късмет? Да, насилно се надявам. Надявам се цялата зала да бъде пълна, да ни подкрепят още един път страхотните фенове и се надявам да ги зарадваме с успех.
На 12 и 13 април мачовете започват съответно в 20 часа и 15 минути и 19 и 30 часа, като и за двата двубоя в София ще има организирано пътуване. След това на 16 и 17 април Хебър ще е домакин в зала Васил Левски от 18 и 19 и 30 часа. На финала ще се класира отбора с 3 победи в серията от 5 мача. Футболен клуб Хебър стартира подбор на момичета за създаване на женски отбор. От следващия сезон той ще участва в организирани първенства и програми от Футболния съюз с цел популяризиране на женския футбол под ръководството на УЕФА. Всяко момиче, независимо дали е начинаещо или има опит, ще има възможност да се включи в тренировките на клуба. В Академията на зелените има вече 3 момичета, които се готвят с наборите от 2011, 2012 и 2013 година. Записванията ще обхванат момичета от 7 до 11 години и девойки от 12 до 16 години. Желаещите да се включат в заниманията по футбол за жени могат да се запишат в офисите на стадион Георги Бенковски. С тази новина се разделяме. След секунди започва прогнозата за времето. В час пик ще ви срещнем с отец Стефан, който ще ни сподели най-важното за дните до Великден и Възкресение Христово. Още новини търсете и на сайта telemedia.bg. За да сте добре информирани за събитията от страната и региона, последвайте ни във Facebook и YouTube. От мен Силвия Катранкова и екипа на новините са пожеланията за приятна вечер.